Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Добро утро! Започват новините по света и у нас в 8. Очаква се да стане ясно дали днес ще има развръзка на политическия възел. До обяд трябва да бъдат финализирани преговорите между ГЕРБ, СДС и ППДБ. Вчера Мария Габриел прие мандат от президента и започна да тече срокът, в който тя трябва да върне на държавния глава папката или с имената на бъдещите министри или празна. По закон срокът е една седмица. Тя обаче заяви, че всички детайли по споразумението между двете коалиции трябва да бъдат уточнени и подписани до 12 часа днес. Ако не успеят да постигнат съгласие, отиваме на избори. Това, което не успяха да договорят коалициите, със съставът на кабинета, предложен от страна на ГЕРБ СДС, и споразумение писано и от двата екипа преговарящи. Основният проблем е в искането на министри от страна на ГЕРБ СДС. Според предложението, Мария Габриел е премиер и външен министър, а Николай Денков – вице-премиер по европейските въпроси. ГЕРБ предлагат и още шестима свои министри. Николай Денков вчера каза, че в този вид съставът на кабинета е неприемлив за ППДБ. Светият синод се събира, за да избере наместник-председател на синода. Според устава на Българската православна църква, архиереите трябва да го изберат в 7-дневен срок от смъртта на патриарха. Той предприема необходимото във връзка с избирането на нов български патриарх, което трябва да стане най-късно до 4 месеца след кончината на главата на Българската православна църква. Вчера пловдивският митрополит Николай обяви, че няма да участва в борбата за наследник на патриарх Неофит. В специално обращение към клира и миряните той заявява, че броени дни след погребението на негово светейшество са започнали медийните интриги и около наследяването на патриаршеския престол. Заради това декларира, че не желая и няма да приеме да бъде включван като кандидат за патриаршеския престол в процедурите на Светия синод. Във военната база Рамштайн в Германия се събират 56-ма военни министри, за да обсъдят помощта за Киев. Срещата на така наречената контактна група за Украина е по покана на американския министър на отбраната Лойд Остин. Целта на срещата е да координира оръжейните доставки за Киев. Контактната група включва всички държави членки на НАТО, както и 24 страни, които подкрепят Украина във войната срещу Русия. Последната среща на групата беше на 14 февруари и се проведе в видеоконферентен формат. В Северна Газа гладът е неизбежен, предупреждават от ООН. Предполага се, че в северната част на палестинския анклав живеят около 300 000 души. Опасност от глад има и за хората в южната част на Газа. Затова от ООН отново призоваха за незабавно прекратяване на огъня. Пробив в преговорите в Катар за сега няма. В телефонен разговор американският президент Джо Байден е призовал израелският премиер Бенямин Нетаняху да не предприемат операция срещу град Рафа в южната част на анклава. В град Газа израелската армия вчера започна операция срещу болница Ал-Шифа. Израелските власти съобщават, че са убили 20 бойци и са задържали 10 мъже, свързани с Хамас. Днес времето у нас ще бъде облачно. Очаква ли се затопляне в близките дни? Подробностите в прогнозата с Владимир Ковачев. Още новини в 9. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.